Този влог ще бъде малко по-различен от другите и сега ще разберете защо. Свързаха се с мен едни чипсове, за да им направя реклама. И аз веднага се съгласих. Когато съгласих, имах точен и ясен план какво ще снимам, но изведнъж те ми изпратиха контракт, в който пишеше какво трябва да направя. Аз бях тотално шокирана и осъзнах, че аз съм свикнала да работя, когато някой нещо ми каже, идеята се появява и се заражда в моята глава, но тук аз трябваше да следвам тяхната идея. И в момента съм толкова объркана, не знам какво да правя. Като цяло самият процес ще бъде изключително интересен, защото те ще бъдат много кадри и най-вероятно ще се наложи да наема някой да ме снима, примерно някой видеограф. Все пак искам видеото да бъде по-професионално направено. Нямам търпение и аз да видя как ще се развие този влог. Така че останете в това видео, за да видите целият креативен процес. Процесът върви и аз в момента дойдох до магазина, за да си купя нещо зелено. Цветовете на самата кампания и на самият бранд е бяло и зелено. Аз нямам нищо зелено, нищичко. И в момента се опитвам да избера нещо, което ще го нося не само веднъж за реклама, като цяло някакви малко по-практични дрехи. Сега се спрях на един потник. Искаше ми се да бъде малко по-дълъг. Не е лошо. Добре, харесвам, взимаме го. Да снимам професионално рил е коренно различно от това да снимам просто рилчета с телефона. И трябваше да си намеря професионално видеограф да ме снима. Това беше доста трудна задача. Търся го навсякъде. Буквално го търсих навсякъде. Прерових целия интернет. Имаше доста. Обаче трябва ми някой, който мога да си позволя с моят бюджет. Намерих човека, писах на човека и слава богу той ми отговорил, съгласил се, дал ми адекватни цени. Така че утре започваме да снимаме. Прекарах сигурно една седмица в мъдрене как да бъде, защото най-важното нещо, което на този рил трябва да бъде, не трябва да ми се вижда лицето. А на мен махни ми говоренето и лицето и аз не знам, в смисъл как така. Съдържание, което аз правя е някакво забавно, аз просто говоря нещо, някаква забавна надпис. Мисля, все нещо с някакъв текст достига до хората. Тук изведнъж точно обратното. Аз просто дори не трябва да имам лице. Трябва да ми бъде без глава. Този рил, как така? Но да, мъдрих го и най-накрая измислих. Те иска два рила. Първият да бъде свързан с танц, а вторият да бъде свързан с бурното ежедневие. Бурно, има ли такава дума? Не знам. С бързото ежедневие, такова динамично ежедневие. Да има сцена как аз тичам, звучи ми доста бурно. Постоянно използвам тази дума, като не съм сигурна в нейно съществуване. Доста динамично. Епизодът ще бъде как отивам в кафене. Това е динамично ли? Не знам, не съм сигурна. Аз наистина просто не съм сигурна. Когато имам някаква задача, която не е конкретна задача, а тя просто е задача. Някакво направи това. Кое е това? Не знаем. Казваме ти, че съм се много бъркана, когато не е изцяло моя идея. Добре, тук поспорих малко с себе си. Като цяло, откакто влогвам, се случват много интересни неща, защото ако се види някъде отстрани как изглеждам или моите комши, примерно, ако ме наблюдават, как аз просто седя на дивана и си светя със светкавица в лицето и говоря на телефон. Ама така, без да се виждам аз някакво необърнат телефон със светкавица в лицето. Много се надявам, тъй като времето, в което ще снимаме утре, ще бъде ограничено, много се надявам да имам възможността да влогвам. И да се чувствам комфортно да влогвам. Това също го има, защото има моменти, в които аз си казвам, сега ще влогвам, но всъщност не го правя, защото като се видя с тези хора, ми е неловко да го направя пред тях. Някак си, най-вече ако тези хора не говорят български. Буквално не знам как да го направя. Примерно, ако тези хора говорят английски, съм по-склонна да го направя някакво. Аз тук съм влогърка. Обаче, да знам. Много е странно това. Но да, често ми се е случвало да си казвам, аз ще влогвам там. И да не съм влогвала, само единствено, защото то дори не, че ме е било срам, а едно такова вътрешно страх, че ще ме осъдят.
страх, че тези хора ще си кажат, да, сериозно ли, какво прави, как така, тя се излага в интернет. А те и без интернет се излагат. Да, това беше моят философски разговор. Ще се видим утре. Ще ви покажа моята рокличка, красива. И така. Лека нощ. След като аз дълго време избирах коя дреха да взема и да мога да я използвам след това отново, този потник, който си го бях харесала, струваше около 500 бати, което е 30 лева. И аз реших да го взема. Стоя си аз на касата и си викам, добре, дай да го снимам и да го потърся в интернет. Специално в Тайланд има приложение, което се казва Lazada. Lazada е нещо като AliExpress и там можеш да търсиш дори по снимки. И просто снимах потник, намерих същият за 50 бати, който е 3 лева и ми го доставиха на следващия ден. Имаме още някакви пратки, които ви предлагам да отворим заедно. Доста пратки, но няма да ги качвам тук. Добре, така ще ги държа. Не знам, не искам да ги слагам на леглото. Имам доста насъбрани пратки, които така не съм отворила. Реално това са чипсове, които трябва да снимам. Много са вкусни. Не мога да ви опиша колко са вкусни. Те са оризовки, сплескани, като чипс. Много са приятни, много са вкусни, много са добри, така че препоръчвам. Тук имаме един кашон изпратен и вече почти ги изядохме. А още не съм снимала, аз трябва да снимам. Ето този салса и паприка ми е най-любимият вкус. Много беше вкусен, поне на мен много ми допадна. Това са електролити. Електролити на прах. Вие пиете ли електролити всъщност? Това е много важно, да се хидратирате, тялото ви да не задържа вода. От тези електролити са някакви тайски и са пакетирани. Всяко едно пакетирано и се разтваря примерно в 250 или 300 мл вода. Много е вкусно, много приятно, без калории. Просто те хидратира и не дава на тялото да задържа вода. Следваща пратка. Тя е по-малка. Пише, че е нещо чупливо. Това е ароматизатор за вкъщи. Този ароматизатор, без да го пробвам, само като го видях как изглежда, вече знаех, че ще мирише много вкусно. Много добре мирише. Мирише точно така, както аз си го представях. Точно така, както аз исках то да мирише. След като живяхме в Пукет и се преместихме тук, не знам защо, но не мога да свикна с миризмата на този апартамент. Той не мирише лошо. Просто не знам. Просто я усещам. И заради това искам тотално да я сменя. Ароматизатор ще ми помогне. Изглежда прекрасно. Да, това е много странно. Това както всеки един човек има някаква собствена миризма, така и апартамент. Поръчах си токчета. Изглеждат много паянтави такива. Какво ще кажете? Я да ги пробваме. Харесват ли ни тия токчета или не? Да, но не ми харесва. Да? Не са ли някакви бабушки? Като цяло, едно време баба ми точно на такива е ходила. Цял живот на такива е ходила. Ама това май сега е модерно. Модерно ли е? Не. Оставяме ли ги? Пишете в коментарите. Ако не, ще ги върна още утре. Днес е денят на снимките. И вижте какво избрах като един от аутфитите, които ще имам. Ще имам 3 образа и това ще бъде един от тях. Обаче, те няма... Що така намачкано? Аз го гладих до сега. Тази рокля няма нищо зелено. Затова ми да отида да й купя зелена лента и да го сложа като колан. Оказва се, че място е вътре в мола. Много не харесвам молове. Не, че не ги харесвам, а... Ето го, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че толкова лесно намерих този магазин. Просто трябваше да се кача догоре и да отида от другата страна. Този мол изглежда огромен и аз още в началото бях като не, тук ще си изгубя много време. Не го намерих. Значи този магазин започва там и продължава натам още. Еха. Добре, намерих зелена лента. Yeah, perfect. Thank you. Yeah.
Това беше интересно преживяване. За първи път ми се случва толкова професионално да правя реклама. Надявам се да имам още такава възможност. Със сигурност ще имам. Цялото видео ще може да видите в моят инстаграм профил LizaZHH. Благодаря ви, че гледахте този клип до край. Ще се видим в следващия влог.